Здравейте! Много се радвам, че отделяте от най-ценния си ресурс, а именно вашето време, да присъствате на моята презентация. Казвам се София Стоянова, на 34 години съм, щастлива омъжена и майка на 2 деца. Преди да ви разкажа за нашата невероятна възможност, искам да ви споделя малко повече за себе си и какво съм работила преди да стартирам в тази индустрия, от която абсолютно нищо не разбирах. Моите родители преди много години основаха малък традиционен бизнес. Имахме магазин за хранителни стоки и тук имам един спомен, който съм споделила и с вас. Така изглеждах аз на моето работно място. Много дълги години съм била част от бизнеса и изключително много съм благодарна на това, което съм научила, за взаимоотношенията между хората, за финансовата култура, която съм изградила. Но този традиционен бизнес отнема страшно много време и енергия. Абсолютно никога не бяхме ходили цялото семейство заедно на почивка, просто защото винаги трябваше да има някой да работи. Защото в традиционния бизнес, когато ти отидеш на почивка, и средствата ти отиват на почивка, ако затвори, не работи и така. То е логично. Точно тогава, когато съм била в нашия си бизнес и съм работила, винаги съм търсила нещо ново и различно и съм имала визията какво искам да работя и как искам да протичат моите дни, моето ежедневие, какво искам да бъде, а именно да бъда по-свободна и да мога сама да определям времето си и хората, с които да работя. За мен това е много важно, защото темата е много дълбока, но за мен е важно да общувам с хора, които харесвам, с хора, които уважавам, с хора, които да са уважителни и те към мен. Когато сме работили в традиционният ни бизнес, много добре знаете, че там няма как да се селектират хората, с които да работиш. И е имало моменти, които са били изключително неприятни, стресиращи. И когато попаднах на информация, която е свързана с нашата страхотна индустрия, аз разбрах кое е най-важното – да се обуча правилно и да започна да развивам бизнеса си. Започнах и прилагах наученото веднага. Когато започнеш да прилагаш всичко веднага, резултатите не закъсняват. Разбира се, за по-подробна информация имаме отделни срещи. Сега срещата ни въобще не е такава. В магазина, докато съм работила, много често съм се сблъсквала с проблемите, които са имали хората, именно недостигът на средства. И продължавайки напред в презентацията, искам да ви споделя за едно изследване на КНСБ, което е много неприятно от гледна точка на това, че то гласи, че 70% от българите нямат никакви спестявания, а другите много често прибягват до тях. И как би било за тях, за даден човек, ако разбере за нещо ново и различно и има допълнителен доход в своето собствено семейство. И като сме на тази вълна, имам един въпрос, който аз го задавам, но не е нужно да отговаряш на мен, отговори на себе си. Дали са ти достатъчни да сбъдваш мечтите си и да живееш начинът на живот, който си мечтал като дете и който имаш визията да живееш? Ще съществува ли твоята професия през 2030 година? Все повече забелязваме как изкуственият интелект ни завладява, колко много професии вече не съществуват и как дигиталният свят е много по-лесно приложим и как нашият бизнес може към момента да се оправдава само единствено от телефона.
колко много хипермаркети имат каси за самообслужване. И има хиляди примери за това колко много професии вече не съществуват. Харесваш ли своята работа? Имаш ли достатъчно свободно време за всичко това, което те вълнува, за твоите хобита? Ако отговорът е не, продължи да гледаш презентацията, защото наистина имам да ти споделя много ценна информация. Компанията, с която си партнираме, е турската компания IMNET. Тя е основана през 2009 година и създава продукти за аптечната мрежа в Турция. През 2015 година обаче взима решението да споделя своите продукти чрез мрежов маркетинг. Мисията на нашата компания е да създава висококачествени продукти за здраве и красота. Работим в сътрудничество с 4 турски университета и това са сертификатите и институциите, с които си сътрудничи нашата компания. Търсиш ли промяна? Ако отговорът е да, имам какво да ти споделя. Много често хората си задават въпроса: аз мога ли да правя този бизнес? Да, отговорът е да, можеш да го правиш. Защото ти така или иначе го правиш всеки ден, ако не всеки ден, доста често. Всички ние препоръчваме продукти или услуги, от които сме доволни. И благодарение на нашите препоръки много бизнеси реализират печалби. Ако получаваш комисиона за всяка една твоя препоръка, би ли било добре за теб? Какво правим? Ние свързваме производителя директно с потребителя. Все повече хора пазаруват онлайн. Лично аз пазарувам главно онлайн, просто защото това нещо ми спестява много време и средства. Всяко едно домакинство харчи между 100 и 300 лева на месец за консумативи, които са нашите продукти от нашата продуктова гама. Каква е нашата продуктова гама? Имаме бяла декоративна козметика, трансдермални пластири, продукти за контрол на теглото, кафета, уникални, хранителни добавки, добавки за женското здраве. Изобщо продукти, които всяко едно домакинство използва в своето ежедневие. Разбира се, имаме страхотна група, за която може да попиташ човекът, който те е поканил на презентацията. В нея много доволни партньори и клиенти споделят отзиви точно за нашите продукти. И тук възниква въпроса как да стартирам. Сумите, които виждате на слайда, са съвсем ориентировъчни. Всеки един човек може да прецени според бюджетът, който разполага, как да стартира. Това са 5 различни начина на стартиране и всички отстъпки, които предлага нашата компания. Най-хубавото е, че всеки един човек, както и да стартира, може да веднага да започва да гради свой собствен екип. Всичките отстъпки, които виждате, най-отгоре отстъпката, която е за стартер 15%, за брон също е 15% отстъпка, 20-25% за платината. Това са отстъпките. При всяка следваща поръчка вие печелите точно тази отстъпка за следваща поръчка на продукти, а именно от 15 до 25%, което е страхотно. Разбира се, другите проценти са въз основа на вече изграден екип. Нашият наследствен доход, това нещо беше много впечатляващо за мен, когато разбрах, защото като майка на 2 деца, за мен е изключително важно, че аз целият екип и мрежа, която изградя, може да бъде унаследена от моите деца. Нашата система е бинарна, изключително високи печалби. Имаме всички партньори, които активно развиваме бизнеса. Няма никакъв риск, без никакви такси допълнителни и скрити условия.
Всеки един човек стартира с продукти по избор, не е нужно да се заскладявате в къщи. И никога човек не си губи нивото. За мен това е изключително важно и хората, които имат опит в индустрията, много високо ценят всички тези предимства, които има нашата компания. Разбира се, компанията дава и един допълнителен бонус, който е бърз старт, само при всеки един човек, който стартирал за един календарен месец. Това е допълнителен бонус, когато човекът започне да споделя за нашата възможност. Това са допълнителните бонуси, които получава при всеки един ново регистриран човек. Всяко едно ниво може да бъде надградено от сребро до платина в срок от 3 календарни месеца, но разбира се, за по-дълбоки детайли за маркетинговия план ще ви споделим в отделно друго обучение. Разбира се, искам тук да споделя за 5 начина, които всеки един партньор, който развива бизнеса с IMNET, какви са възможностите за печалба. Първият е от директни продажби. Когато ние стартираме, в зависимост от нивото на старта, ние имаме отстъпка, която е при директна продажба, когато ние закупим продукт и го продадем на трето лице. Следващият бонус е спонсорският бонус. Този бонус се получава всеки път, когато ние имаме нов партньор в екипа. Бонус бърз старт, за който ви споделих за предишният слайд. Груповият бонус е когато ние вече имаме изграден екип, изградена група от лявата и от дясната страна, хората, които ние сме регистрирали, хората, които те са поканили в екипа и хората, които са добавени от нашата горна линия, тъй като нашата система е бинарна и нашата горна линия ни помага с добавянето на хора, в зависимост от коя страна, от лявата и от дясната. И тук, например, е даден за когато даден човек е стартирал с ниво злато, а именно 2500 PV точки и той е споделил на двама негови близки и те са стартирали с злато. 2 пъти 58 лева спонсорски бонус от лявата и от дясната страна за всеки нов човек. Бонус бърз старт и груповият бонус. Това е една много задоволителна сума още в началото, когато човек стартира. Следващият пример е за ниво платина, когато даден човек е стартирал с ниво платина, споделил е на двама негови близки приятели и тук примерът дава една доста приемлива, добра сума като допълнителен доход. Разбира се, следващият пример, тук вече имаме и кариерни нива, за които ще ви споделя съвсем скоро. Така че, когато ние развиваме екипа, вече доходът е около 570 лева и това е кариерно ниво перла. Това са кариерните нива, които искам да ви споделя и това е другият бонус, който е лидерски бонус. Според зависимост от нивото, на което сме, печелиме от първа дълбочина на ниво нефрит до 9-та дълбочина на ниво четворен диамант. Разбира се, когато имаме оборот генериран по 5000 точки от лявата и от дясната страна, ние ставаме нефрит, перла са по 15 000 точки, сапфир по 50 000 точки от лявата и от дясната страна, рубин 150 000, изумруд по 500 000, от двете страни диамант по 1 500 000 точки. Изключително горда съм и искам да ви споделя, че в нашия екип имаме 4 диаманта. Така желаното ниво за всеки, който стартират нашия бизнес. Изключително много изумруди. Ние в България също имаме един изумруд. Изключително сме горди с него и неговите постижения. Ние с няколко мои колеги сме рубини. Много ви благодаря за всичко това,
което правим, за целият ни страхотен екип, който сме изградили. Изключително много сапфири имаме в екипа, перли, нефрити. Искам да ви дам един съвет. Когато стартирате в такъв вид бизнес, винаги е добре да се стартира в екип, който е успешен. Ние сме част от най-успешният екип на IMNET и след малко ще ви споделя кои са хората, с които ние си партнираме. Но преди това имам един въпрос. Имаш ли 10 часа седмично да инвестираш в твой личен бизнес? Да промениш живота си към по-добро? Да живееш по здравословен начин? Много ще се радвам да споделиш на човекът, който те е поканил, какво най-много ти хареса от нашата презентация. Бурджу и Ендер Алтънташ са едно страхотно семейство от Турция, с което работим. Те имат над 20 години опит в нашата невероятна индустрия и двамата са диаманти, родители са на 2 деца и сме изключително горди, че точно ние сме част от тяхния екип, защото когато си обучаван от такъв тип хора, които са успешни, добри, емпатични, резултатите не закъсняват. Както виждате, имат над 100 000 бизнес партньора в екипа и доход над 100 000 лева. Следващото семейство, с което си партнираме, са Фиген и Мохамед Сари. Мохамед е спортист, Фиген е учителка, Мохамед е диамантен лидер, Фиген е изумруд. Изключително горди сме, че работим точно с такива хора и сме част от екипа на най-успешните лидери в IMNET. Обичаш ли да пътуваш? Да се запознаваш с нови хора и да се забавляваш? Тук съм споделила много малка част от събитията. Колко много пътуваме, колко се забавляваме. Всичко това е страхотно, защото нашата възможност е нова за България и за Европа. И с радост всеки един човек, който иска да разбере повече, ще споделим детайлна информация. Не се колебайте да задавате въпроси, не се колебайте да искате по-подробна информация, защото нашата възможност е глобална и наистина променя много човешки съдби. И ще завърша моята презентация с една любима моя мисъл на Ричард Брансън. Ако някой ви предложи страхотна възможност, но не сте сигурни дали може да го направите, първо кажете да и след това се научете да го правите. Много ви благодаря и ви пожелавам успех!